Отборът на Русия спечели и журито, и публиката на третото световно първенство по фойерверки Огън, цвят и фантазия България Панагюрище 2015. Това стана ясно малко след първоначалното обявяване на резултатите и погрешно обявено класиране в следния ред. Първо място за Финландия, второ за Беларус, трето за Русия. По настояване на журито, което беше в състав Никола Белишки, кмет на община Панагюрище, заместник кметовете Георги Павлов и Галина Матанова, Иван Чулаков, директор дирекция производствени технически дейности на Асарел Медет АД, Йордан Акалиев, началник на отдел сигурност и пожарна и аварийна безопасност на Оптикс АД, точките от оценките им бяха отново преброени и обявено новото реално класиране, при което на първо място е Русия, на второ Финландия и на трето Беларус. Консултиращият журито Фолкер Валден, който е официален представител на ФИАС за световното първенство в България, се извини за грешката, която е допуснал при сумирането на оценките и публично обяви, че подава оставката си от поста. Макар да останаха на трето място, представянето на отбора на Беларус беше впечатляващо и неповторимо. Водещ на съпътстващата програма на първенството по фойерверки в Панагюрище в последната трета вечер беше актьорът Георги Низамов. Той и момчетата от рок-а-рола изпълниха за панагюрската публика любими и вечни рок-парчета. След фойерверк-шоуто концертната програма продължи с изпълнение на групата Елианс от Панагюрище. Водещ на втората вечер на световното първенство беше актьорът Ненчо Балабанов, който изпълни за панагюрската публика няколко песни, представени от него в предаването като две капки вода. В съпътстващата концертна програма в събота участие взеха финалистката от третия сезон на X-Factor Невена Пейкова и панагюрската рок-група Модика. Невероятно огнено шоу направи отборът на Русия. Водещ изпълнител в първата вечер на световното първенство по фойерверки Огън, цвят и фантазия България Панагюрище 2015 бе Деян Славчев, Део, който показа, че наистина умее да забавлява публиката, а и самият той истински се забавляваше през цялата вечер. Многобройната публика на централния площад в Панагюрище посрещна с бурни аплодисменти победителя от третия сезон на X-Factor Славин Славчев, който изпълни популярни рок-парчета. След състезателната програма на отбора на Финландия вечерта продължи с концерт на група Face Off от Панагюрище. В продължение на три вечери Ферия и Красота изпълниха небето над Панагюрище.